Искам от моето име, като поздравявам моя брат Цветан от Троян. Зад гърба ми говорят втори, трети и пети. Зад гърба ти, Цветане, говорят втори, трети и пети. На пук пари им даваш и очите им затваряш. На пук пари им даваш и устите им затваряш. Зад гърба ми говорят втори, трети и пети. Зад гърба ти, Цветане, говорят втори, трети и пети. На пук пари им даваш и устите им затваряш. На пук пари им даваш, Цветане, и очите им затваряш. Айде, Яша! Опа! Няма да пиеш ли? Няма да плащаш ли? Специално за моя брат Цветан от Троян. Като го поздравявам, нека да бъде жив и здрав цялото си семейство! Зад гърба ти, Цветане, говорят втори, трети и пети. За всеки преуспял мъж стои една красива жена. Обичат си живота и парички да пилеят. Не, не!